почти 7 и 10. Вие сте с тази сутрин по BTV на 23 март. Никога не е излишно да отправим поредния си апел. Бъдете внимателни зад вулана. Шофирайте разумно. Никога обаче няма да спрем явно да ви показваме истории, които ни шокират. Пореден случай на пиян шофьор на пътя. Полицията в Димитровград задържа водач, който управлявал колата си, забележете, с над 3 промила алкохол в кръвта. Това според лекари е равносилно на близо литър концентрат. Още по темата. Сега от Мария Георгиева. Мария, добро утро. Добро утро, Злати. Да, действително. Солидно почерпен шофьор задържа полицията в Димитровград. Още за самата случка сега ще ни разкаже главен инспектор Димо Чубанов, началник на пътна полиция Хасково. Здравейте. Кажете за конкретния случай за този шофьор, който е задържан наистина с голямо количество алкохол в кръвта. Добро утро на вас и на всички зрители. Да, действително на 22 март, около 1 часа и 20 минути в град Димитровград на улица Търново, автопатрул от районно управление Димитровград спират за проверка лек автомобил Volkswagen Polo с хасковска регистрация. При извършване на проверка на водача с техническо средство алкотест Дрегер 7510 уреда отчита 3,06 промила алкохол в издишания от водача въздух. Съответно по случая е образувано бързо полицейско производство за извършеното от него престъпление. Водачът е задържан в районно управление Димитровград за срок от 24 часа. Нека да кажем, в този случай нямаме пътно-транспортно произшествие, предизвикано от водача, просто защото може би той е засечен до шофира пиян преди да го извърши, но такива случаи на пияни шофьори не са рядко, за съжаление. Кажете ми, какво показва статистиката поне от началото на годината? Колко са тези случаи на територията на Хасковска област? Искам да подчертая, че основната функция на Министерството на вътрешните работи да контролира спазването на закона за движение по пътища, който е да спаси човешкия живот, а именно чрез нашата дейност ние спасяваме човешки живот. В тази връзка от началото на годината, за първите два месеца на годината, са констатирани 54 случая за употреба на алкохол от водачи на МПС, като 18 от тях са над 1,2 промила, което представлява престъпление по наказателния кодекс и съответно това са случаи, в които ние сме спасили човешки живот и сме спасили човешки съдби. Само да кажем, в този случай какво се случва с шофьора след това? На него първо го се отнема книжката, нали така? Да, абсолютно. Това е престъпление по наказателния кодекс, което предвижда както наказание лишаване от свобода, а така също и лишаване от правоуправление за определен период от време, в зависимост от произнасянето, решението на съда. Освен за алкохол, вие тествате и за наркотици. Там как стоят нещата? Каква е статистиката от началото на годината за установени шофьори, които са били зад вулана под въздействието на някакъв вид наркотик? По същия начин разполагаме с технически средства за тестване на водачи за употреба на наркотици и упойващи вещества, като от началото на годината имаме констатирани 24 такива случаи, като това също представлява престъпление по наказателния кодекс. Водачите се задържат за срок до 24 часа и срещу тях се образуват досъдебни полицейски производства, повдигат им се обвинения, съответно биват лишавани от правоуправление. Какво показва до тук статистиката? Увеличен ли е броя на задържаните с алкохол и наркотици от зад вулана през последните месеци спрямо предходните период на миналата година? Каква е тенденцията? Няма тенденция на увеличаване на броя на констатираните такива нарушения, но имаме увеличение на броя на образуваните бързи досъдебни производства за управление на МПС след употреба на алкохол и наркотични вещества. В момента се провежда акция Скорост. Тя не е от днес на територията на областта. Кажете ми, предполагам, че има и фрапантни случаи, защото бързата скорост също представлява опасност на пътя. Имаме ли такъв случай установен през последните дни? Да, от началото на седмицата до края се провежда специализирана полицейска операция във връзка с членството на България в Роудпол на територията на цялата страна, включително и на територията на ОДМВР Хасково. В тази връзка са ангажирани всички налични технически средства. Насочват се в
участъците от пътя, където има вероятност да настъпят тежки пътнотранспортни произшествия. Какъв е резултатът? Значи от началото на годината имаме около 5500 констатирани нарушения, а за миналата година цялата са около 45 000 нарушения на скоростните режими. В Хасково имаме един фрапантен случай на 170 км, превишение над 60 км над разрешенията. Наистина, фрапантен случай, 170 км при ограничение 60 км на пътя. Виждате, че полицията в момента продължава акцията си. Проверките на шофьорите продължават. Надяваме се все по-малко да са тези, които са некоректни на пътя и все по-малко да бъдат санкционирани, защото е важно наистина всички да спазваме правилата на закона за движение по пътищата. Благодаря ти, Мария Георгиева. Засилен контрол очаква шофьорите по пътищата на страната. Бъдете още веднъж, повтаряме, внимателни, отговорни и не само заради това, че има акция.